Здравейте! Сега ще ви покажа как да направите един много интересен и бърз маникюр с ето такъв цвят лак. Имам и обикновен лак, абсолютно същия, и с него ще използвам в момента, тъй като не съм го използвала доста време. И така, ще го направя с този лак, ето така. Тя е разликата между този лак и този, сега ще ви покажа каква е. Мисля, че дори няма такава, но все пак. Разликата, да ви кажа честно, е, че едното е леко по-зеленикаво. Т.е. този на Флормар е по-зеленикав. Ако се личи все пак, но аз съм тръгнала с другия, така че ще се продължа с другият лак. Ето този обикновен лак, който не се сещам на каква цена беше, но не беше много. И не съм използвала абсолютно много отдавна и затова реших да го отворя все пак, тъй като вчера един ден беше. Си разчистих лаковете, разчистих ги и отделих около 5-6 лака, които не използвам, ги изхвърлих. Така, гледайте нататък. Като за начало, днес забравих да си сложа безцветен лак преди да започна с този цвят. Правя тази грешка много често и даже ми се е налагало, когато съм забравила, просто да се трия лака и да започвам от начало. Така че гледайте да не правите грешка да забравяте, тъй като това е една много важна стъпка, защото после може да се случи всичко. Преди може да ви се цветят ногтите, да станат, да пожълчават. Всичко може да се случи, всичко, което може да помислите. Затова пък и последния лак да издържа повече, хубаво да слагате. Да слагам принципно, когато не забравям. Ето така изглежда маникюра. До тук, така. Оставам го да изсъхне за малко, тъй като не е хубаво да започвам да бързо да си правя маникюра, така че оставам да изсъхне за минута-две. Така. Ще избера още някой друг цвят лак, за да си направя маникюра все пак. С тънка четка. Избирам ето този сребърен лак. Golden Rose номер 107. Също ще използвам ето този лак на Golden Rose също, от същата поредица, номер 121. И така, като
втори пласт много ми се иска да сложа от този формат, от този лакен формат и това ще я направя, защото много ми се иска да имам два пласта, за да е по-ярък цветът. Сега ще ви покажа нещо. Този маникюр може да сте го виждали в американските блогърки. Маникюра се казва само да си видя как се казваше, поща или как, не мога да го кажа точно. Но това ще ми бъде следващият влог. Днес ще ви покажа маникюр цветя. А следващият, който може би ще направя по-късно, ще е с маникюр, който мисля, че всички знаете как се казва, но мисля, че се казваше поща или не се сещам точно как се казваше. Наистина не се сещам. Така. Ще си почистя лака отстрани, т.е. от страни, където съм излязла, защото са ми къси ногтите, излизам. Окей, стана малка бомба. Ще продължа видеото след малко. Даже направо няма да спирам видеото. Ще продължим от нататък, където малко ще трябва да си обеля лаковете долу от земята, тъй като съм всякъде са пръснали. Също исках да ви кажа, че в момента не си намирам инструмента, който си бях направила сама. Ето го. Не, това не е. Окей, ден, малко ще спочистя лака отстрани. Мисля да публикувам, ако имам възможността да публикувам снимки в YouTube и в Facebook. Само да кажа, аз нямам Facebook страница и няма и да си правя. Но личен Facebook и хората, които знаят, че има влог, предполагам, ще го гледат. Ето така, внимавайте внимателно, тук трябва да се внимава много. Ето по този начин. Правите едно листо. Така, обикновено листо. Което ето така се извива. Ето така нещо се вижда. Ето така изглежда. Това ми исках да бъде маникюр, но пак не съм свършила. И ето така също. Хоп, още едно листо. То направо ще се допълва с ето така ставам. И още едно, ето по този начин. И тук, разбира се, листото слагаме по една точка. Ето така, да се направя, да се довършат свечите все пак. И продължаваме нататък. Взимам брокатеният лак на Golden Rose и го оцветявам самото цвете с брокат. Ето по този начин. Ето така изглежда този вид маникюр. Много ми харесва лично. Аз лично ще го направя и върху този нокът, тъй като в момента знам, че лаковете е модерно по този начин да се съчетават. Само че ще го направя по друг, ето по този начин, от другата страна. Да си допълвате така като цвете да стане едно. Ще изчистя докато имам тази възможност. Съжалявам, че не мога камерата по-близо да ви покажа, за да видите все пак всичко така по-близо. Ще се опитам да го направя, но едва ли ще успея.
така мисля, че е по-добре. Да, сигурно така е по-добре. Ето, вършвам го с место тук и едно е така много малко подаващо се тук. Ето така изглежда. Си видите от тази страна. Нещо камерата ми не иска да фокусира от няколко години, което е ужасно. И попълвам самото цвете с брокат. Ето по този начин. Аз като да довършим самите цветя, ще сложим и по една точка от ето този лак, който май ще падне скоро. Ето така, то не че много се личи ден, аз все пак да си го добавя. И това е лакът за днес. Надявам се да съм ви била полезна. Това от днес сега. Довиждане!